стреса, пак ме срина. Срам ме да влезна в магазина и колкът бачкам цела година за някакви 200 кинта, грозна картина. Баба ми каза на времето учи, не я послушах, защото много ме мързи. Всички други читкат с кабриолета, аз пък читкам само в козета. Мега беден, мама мия, това за мен е неква страшната потия. Нямам нищо, не мотия, понеже нямам кинти си хапя карантия. Криза е голем си е резила, пак ли сме на село? Сори мила, нямам кинти за вила. Следиме за промоции в била. Краят ни е близо, щом еврото влезе в сила. Как ми трябват кинти днес? Кинти нема паре, как ми трябват кинти днес? Кинти за цигаре, как ми трябват кинти днес? Как ми трябват кинти днес? Май ще си остана без кинти. Много ми е год да си правя кефа. Безработен съм, кажи му на шефа. Пия уиски, пия и домашни. Най-обичам жените. Ей, симпатяга не се прави на жут. Всички лекари казват, че съм луд. Аз съм Арто Джи, ако някой пита. В тази песен златен ми е хита. Писна ми от цветки, писна ми от салфетки. Обичам с брюнетки да клатиме кошетки. Знаеш ли какво е яко сутринта в 5 часа? Пиян на дърво не мога да се прибера. Всеки път си викам, това е за последно. Стегни се, момче, това е вредно. Търси си човек, кинти да принти. Да нема кой, да нема как да ме финти. Катината и Марто Джи, fucking dream team. Прави са колегите, че нема кинти. Как ми трябват кинти днес? Кинти нема паре, как ми трябват кинти днес? Кинти за цигаре, как ми трябват кинти днес? Как ми трябват кинти